Време е да ви представя и да кажа добре дошли и на нашите специални гости, господин Портник, кмет на град Варна, и господин Стефан Абаджиев, управител на Енергото Варна. Изключително ми е приятно, че днес с нас са няколко поколения енергетици. Тук са и доайените сред енергетиците във Варна, които ни предадоха своя опит през годините. Благодарим ви, колеги, за вашите усилия, благодарение на които Варна днес е красив и светъл град. За поздрав към гостите ще поканя господин Стефан Абаджиев, управител на Енергопро Варна. Уважаеми колеги, много съм щастлив днес да ви поздравя с 100 годишнината от електрификацията на град Варна. Всъщност това е един много важен празник за града, защото без електричество Варна нямаше да е същия град. Всъщност това е един национален празник, защото именно преди 100 години, с откриването на дизеловата централа в града, Варна се превръща от един обикновен град в град от национално значение, курорт и център на културата и на промишлеността. 100 години, това е голяма дата, това са 100 години на усилия. Аз искам специално да спомена как се е случило това събитие. Той е било дело на ентусиасти, на един народен представител, за който специално искам през 100 години да му благодаря, че го е направил. Той е прокарал закона за електрификацията на град Варна през 1913 година. Това е господин Николай Кънев. Искам да кажа, че преди 100 години това е било мисия. Той днес е мисия. Да има електричество, да няма аварии, да има все по-добро качество на обслужването. Това е мисия на всички хора, които работят в сферата на електричеството. И аз много се радвам, че днес тук виждам най-малко 3 поколения енергетици. Това са нашите доайени, които са създали това дружество, които са построили мрежите, които са построили модерните подстанции, автоматиката, която днес прави електричество в България, сфера, с която ние се гордеем. Освен това, много се радвам, че виждам много малки деца, които очевидно са 4-то поколение енергетици, т.е. има кой да ни замени, когато ние самите станем доайени. Аз се надявам, че поне 100 години ние ще бъдем напред с вас и ще можем да се радваме на това, което сме постигнали. Но трябва да кажа, че в момента ние преживяваме усилни времена. Ако преди 100 години електричеството е било мисия, българска мисия и мисия на град Варна, то днес за нас също е мисия. Не мога да не спомена, че в този светъл празник, който е за нас, ние имаме много проблеми. Например, тази година за пръв път, откакто в моя съзнателен живот, аз се помня, държавата обяви нулева година за инвестиции. Колегите са запознати с проблема. Ние няма да спрем да инвестираме, въпреки това, че нямаме пари за тези инвестиции. И искам да кажа, вие много добре го знаете, че закъснелите инвестиции се заплащат, а тези, които са направени на време, се изплащат. Ние няма да спрем да работим. Ние работим всеки ден. Много е хубаво, че сме се събрали толкова много хора тук. Защото обикновено електричеството е сфера, която не се забелязва. Всеки вижда светлината на телевизора, уличните лампи, рекламите, които светят. Никой не забелязва хората за това. И затова, когато се събираме на такива събития, ние виждаме колко сме много. Много хиляди души работят всеки ден, за да има енергия по домовете и по заводите. Това искам да благодаря специално на всички мои колеги, които са отдайно работят ежедневно в студии в Пек, в градушко и през зима, за това да има електричество в града. Колеги, благодаря ви, честит празник и на добър час! Благодаря на господин Абаджиев за хубавите думи. Също така предпоставка за успехите на енергетиците във Варна и тях има значение и тяхната академична подготовка. В продължение на десетилетия Техническия университет Варна подготвя настоящи и бъдещи български енергетици и бихме искали да ви благодарим за сътрудничеството през годините
и се радваме, че споделяте днешния празник с нас. Както казах, сред нас има и много дългогодишни енергетици, които са дали своя принос в енергетиката, и за мен е удоволствие да ви представя един от тях. Това е господин Пламен Консулов. Благодаря за това, че ми давате думата. Уважаеми колеги, уважаеми господин кмете, извинявам се за моите дрехи. Не бях подготвен, че ще говоря пред такова важно събрание. За мен е чест да ви поздравя с този празник. Доколкото знам от историята, аз съм специалист, разбира се, в Варна се изгражда преди 100 години първата единна градска електрификация в България. Преди това има изграждане отделни обекти, като електрозахранване, но като единна система за захранване на един голям град. Това е изградено за първи път в Варна с изграждането на дизеловата електроцентрала, която е долу на улицата номер 2, и цялата мрежа средно напрежение, тогава 6 кВ, захранваща старата част на града. Интересно, но все още старите кабели, които са полагани тогава по старите улици, съществуват. Въпреки че преди, може би, от порядъка на 20 години, те бяха дублирани с нова мрежа, която да бъде адекватна на съвременните изисквания. С удоволствие виждам енергетици, които в момента са членове на различни предприятия, енергийни във Варна, като кажем НЕК, ЕСО, електроразпределение или продажби, но всички тези хора са енергетици по душа. Душата на енергетика е нещо специфично и вие го знаете това нещо. Гражданите обикновено поглеждат с недобро око на нас, но вътре в душата си оценяват това, което ние правим. Бъдете убедени за това нещо. За Варна можем да кажем още нещо, свързано с развитието на енергетиката. В годините на развитие, активно развитие на енергийната система в България, Варна беше водеща като предприятие енергийно в цялата енергосистема на България. Тук беше построен електропровод 750 кВ и подстанция 750 кВ, което е рядкост за Европа, а така също и за света. Когато тук беше построена система 750 кВ, само още 2 държави в Европа имаха такава система. Освен това, Варна беше център на една особена противоаварийна автоматика, свързваща АЕЦ Козлодуй с електропроводите, които свързваха българската система с руската и украинската. Така че заради тези съоръжения и специфични технологии в Енерго Варна има изключителни специалисти, които все още продължават да работят, дори някои от тях, други вече са пенсионери за съжаление. Затова искам да поздравя всички и настоящи енергетици, и минали такива, които вече са преминали в пенсионна възраст с големите успехи, и бих желал да им пожелая, както и на ръководителите сега на енергийните предприятия, да могат да задържат винаги Варна в челото на енергийната система и енергийните технологии на страната. Благодаря и поздрави още веднъж за хубав празник. Благодаря на господин Консулов за хубавите думи, които каза. Нещо, което той започна, и аз ще си позволя да довърша, тъй като съм малко по-подготвен. Ще направя кратка ретроспекция на по-важните моменти от развитието на енергетиката на град Варна и района. Сигурно очаквате да започна с моя разказ, като имало едно време. И това действително е така, тъй като все пак тази история се случва преди повече от 100 години.
Тогава по калдъръмените варненски улици при вечер потропвали копитата на окъснелите файтони, а служителите на общината палили газени фенери, които обаче не изкарвали никога по цяла нощ светене. Не така било по това време в дворец Евксиноград по обясними причини. Както споменах, през 1883 година там е пусната в експлоатация първата електроцентрала с мощност 50 кВт, които сега в момента звучат смешно, но за времето си са били нещо революционно. И всъщност тази централа наистина е била една много голяма крачка напред в енергетиката. И господин Консулов каза за това, че Варна е първенец, и тогава Варна е била първенец, тъй като София, двореца в София ще се е здобил 2 години по-късно с такава централа. А после развитието става през 1912 година, когато кмет на града е Александър Василев. Предприемчив адвокат, който освен че построява бирария с лятна градина, която работи и като лятно кино, успява да убеди местния бизнес да работят на 2 смени, за да могат да осигурят работа на бежанците, които са дошли към Варна през 1912 година, вследствие на Балканската война. За града времената са тежки, но кметът не се отказва от завета на градските управници да направи Варна красив морски курорт и веднага след края на войната се захваща с уреждането на градската инфраструктура. И така през 1913 година в Сименс откриват първата градска централа с мощност 780 кВт. Във Варна светват около 2000 крушки. От това естествено най-доволни били общинските служители, които вече не трябвало да палят фенери. Но хората също бързо свикнали с това удобство и естествено не закъсняли и първите жалби. В една от жалбите пишело: вече 20 дена не горят 3 ламби. Не се вижда много добре. Така са изглеждали старите стълбове на уличното осветление, които са били или внос от чужбина, или са правени по европейски дизайн. Следи от това славно време още може да намерите и старите улички на Варна, като в една от преките на Шишковата градинка можете да се облегнете на един от тези стълбове, да вдигнете глава и да се срещнете с историята. Времената са били много динамични. Появило се ново търсене и още на следващата година на българския пазар за първи път се появяват икономичните за тогава волфрамови електрически кружки с цена 2,20 лв., които далеч превъзхождали използваните към момента кружки с въгленова жичка, които стрували 2 лева. Хората още тогава са мислили за енергийна ефективност. Също така, през 1944 година вече започва електрификацията на района, когато е изградена централата Янко Костов с мощност 2,2 мегавата и също така са изградени електропроводи 20 кВт към Провадия и към Добрич. Това е дало начало на електрификацията на района на град Варна. Интересен факт е, че именно във Варна през 1949 година започва първото производство на електроуреди в завод Елпром, а електроуредите са били котлони и ютии. През 1958 година е изградена подстанция Добруджа, която прави част в град Варна, част от електроенергийната система на Република България. През 1972 година е изградена връзката, която спомена и господин Консулов. Това е електропровод електропровод Дружба, който тръгва от подстанция Добруджа и свързва България с Русия. След кратка пауза в развитието на енергийната система, през 2006 година е изградена и въведена в експлоатация подстанция Бяла, а през 2005 година е изградена и въведена в експлоатация подстанция Траката, които захранват съответните райони. Също така, 2010 и 2011 година бяха подменени кабели 110 кВт Перла и Брилянт в град Варна,
които играят изключително важна роля за стабилното захранване на централната част на град Варна. През тази година и през миналата година сме подменили 3 силови трансформатора 110 на 20 кВ и сме въвели един нов в експлоатация, което не е правено от около 25 години. И така за няколко минути минах кратко през развитието на енергийната система през този век. Вече знаем всички как са преминали те, а за следващите 100 години отговарям аз и моите колеги. И така, уважаеми гости, след като преминахме през тази ретроспекция, ще ви моля, искам да ви поканя да си направим една заветна снимка на 100 годишнината на енергетиката и се надяваме тя да остане в историята поне още 100 години. Моля да пристъпите към очертанията, които са там, има една линия, и да имате търпение да се съберем всички, за да си направим една снимка. За да остане за поколенията.